Не съм виновен. Кола случайно ли при тебе дойде? Да. Виж Аз цял ден така дърва, какво правиш? Какво да се разкарваш, а? Така. какво правя? Планувам. Тук е... Следващия път, господине. 3 секунди сега. Някой да вземе номер от 1 до 6. 5. 4. Взимам 3. 7. 5. Кой е? Да съм аз. Зак си при мен си явно за Еее, двата така. Аз бях седем. Мате мой. Така, номер 2. Кой? Някой избра ли 2? Никой не избра 2. Добре, значи там е Тори, значи от другата страна отива. Така, номер 3. Аз Кой съм е? 3. Я прави при мен си. Така. Не. И номер... И да, той Машер остана също с Елтата. Това са отборите. Аз съм отборите. Да. Да. Лодката, знаеш, голямата лодка. Ами тя май е на страната, на която те отидоха, така че... Пак За ще... сега ще паснем. Пак отивам по-за Ти се е тук. Виж, имаме си. да. Какво да направя? С Hunting Shelter или какво беше? Добре, окей. Тук ще са... Чакай, аз слагам така. Малко ми стигат гъста. Давай. Добре, съжалявам. Съжалявам, става. Не бе, защото аз мислих... Его я прави. Тук планува. Малко да почивам, брат, краката не ме държат вече. Пенсионер Цял стана. ден- Погледни се. Погледни се, аз цял ден така дърва, ти какво правиш? Отиваш да се разкарваш, а? Така. Какво правя? Планувам. Тук схеми плануваш, правим. Ние тук работиме. Ти тук Технически да не се измориш там. Да, Аз доктор ли, бе? мислене. да. Ти да. Няма. Това е гнусна пещера. Има дрехи ли, бе? Let's go! Ще ли са това, бе? Не. Не, благодаря. Ела, върни се. Върни се, че има още за експлорване. Не сме видяли тук. О, долу. Спокойно. Ако падне... It's over, Anakin! I have the high ground! You underestimate my power! Ще го... Не. Умина, маста е ти ли умина? Не. Паднах. Еми... Трима, бе! Мале! Трима! Тук, бе, мате! Дай му, бе! Дай му! Ой! Спокойно, тук съм! Дишай! Поставя. Дишай! Дишам! Ей, ти суман! Бега тук! Дай му, бой! Дай му! Закони ме, бе! Че ми направя месо, Удри! Удри! Идвам. Да се поставям! Това падна! Вирус стана! Браво! Идвам! Спали, бе! Браво, бе. Аз отивам да видя нашите приятели. Нямам по-късно заскам. Може ли го ще доставим? Да. Трябва да... Какво е това? Къде е то? Импостър. Какъв си тя? Изчезни от този скромен дом! Не мога, не ме хранят добре.
Сега слушай ме много внимателно. Ако искаш да ти спасиме дома, трябва да ни платиш. Окей. Какво предлагаш? Този трофей, който държа, тут нямам нищо. Приеме ли толкова? Мисля, че е много малко. Какво е трофей, бе? С Трофей! Тук Няма. храна! Храната са важни, медикаменти са важни. Ти трофей тук ми говориш. Какво имаш в себе си? Не много неща. Там имаш ли нещо? Това. Мисля, че това е добра първа оферта. По-скоро веднъж предател, винаги предател. Щом си предава съотборника, най-вероятно винаги ще го прави. Виж сега, важното е, че ние ще извлечеме малко храна и малко ресурси от него. Не, знаеш какво ще направи за нас? За да мога да ти помогнем там да си спасиш сърцето. Искам да построиш стената, която ние сме приготвили тук. И аз съм мисля, искам да работиш. Може ли брадва обаче, защото нямам нищо. Ти нормален ли си, бе? Нямам брадва. Как нямаш брадва, бе? Нямам, аз умрях. Няколко пъти умрях, 2 пъти умрях. Бе, ходи си вземи нещата откъде си умрял, бе. Ами те са в една пещера, ама то там трудно се стига, защото се гличнах. Аз какво да направя като те в пещера, бе? Товара да ти взимам нещата ли? Тоест, не, нека не, разбереш. Нека разбереш. Той ще ми каже, ти си бил в пещера. Да, и паднах. И падна. И защо идваш при нас? Защото там няма никой. Дам те, момче. Изчезвай. Бързо. Идваме за лодката. Трябва ни лодката. Окей. Чай, че се преценях да не ме би. Тук ли е лодката? Май не е тук. Не. Не. Не, тук има село, тук има Не, село. май от другата страна. О! Разбрали ли? Добре. Не ме търпаш назад. Заплаха. Аз само питам, защото дойдохте в базата, е за това. Сакси, кепи един гущер. Има някакъв проблем, няма нещо. Кепи един гущер. Ако имаме проблем, Взех, ще взех, да взех. говорим и ти искаме да помня, разбрали ли? Добре. Другия път с повече уважение, разбрали ли? Как го мислих? Мале. Спорим се. Like a boss. Нещо накрил ме гледаш, та. Трябваше да му покажем кой е шефа тук. Гледайте го внимателно. Ще направи някое резко движение. Минавай си по пътя! Минай си по пътя и не ми говори! Какво ще го правиш това? Абе ти нас ли, бе? Ти на мен ли, бе? Ти нас ли, бе? Ти нас ли, бе? Ти нас ли, бе? Отдалечете се оттам! Ай, карамба! Ой! Надалеч! Ще взриват всички ви! О, Надалеч! Надалеч, казах! Надалеч! Убийте Бой го! по това! Бой по това! Кой скача? Кой се позволява? Така. Кой си ти, бе? Кой се позволява ви, бе? Гелянина! Дигайте ме, някой да ми дигне! Сега ми това. Надалеч! Айде! Връщи се по пътя си! По най-бързия начин! Къде им тялото? Къде им тялото? Айде, победихме! Не може да ги лути, така е. Победихме Абе. тази война! Аз ви казах, че ще извадят динамиците, само да се пробват нещо резко да направят. Нещо резко ми трябваше. I'm left, I'm right. Уф. Това е Гоку, вътре сте. Динамит трябва. Малко трябва.
Оу, шит, бегай. Бегай на водата. Ех. Ще трябва да се преместя. Той пич си тръгна. Аз трябва да се преместя на място. Лошо се депресира. Още съм депресия. Я, ехо. Ехо. Знам, че не си харесваш работата, бе. I wanna go home. Ела тук.